Дари! Ти ли там, моята скъпочка? Ма не идвай, не идвай! Защо? Много е сладичка. Ой, моята. Вижте колко е сладичка. Ей, опа. Ще паднеш, бе. Дари. Кари, Дари. Дари. Омага, що да сладкаш? Пъти, седни. Така, браво, вижте. Вижте, седна. Много е сладичка и това беше всичко от мене. Ако ви хареса клипа и чао!